За какво да говоря, освен за това, че имам точно 9 минути за разговор. Какво искам да кажа за тия 9 минути? Състоянието ми от преди 3 дни, днес е четвъртия, се промени на 100%. Усещането, че се намирам някъде извън земята, в някакво състояние, в което премина, то не беше неприятно, никак не беше неприятно, бе свързано с някакво очакване на нещо хубаво, нещо, което ще се случи от една страна. От друга страна, страх, значи нетърпение и страх, двете неща свързани заедно. И сега беше въпрос на мозъка ми, според мен, беше въпрос на мозъка ми да комбинира двете неща, да образува конструкт в тая нова обстановка. Значи всичко около мен е ново, по-различно, мозъка ми трябва да образува конструкт. Хайнц би казал, че е важен метода, а не обстоятелствата. Метода, не обстоятелствата. Ето какви са сега в момента обстоятелствата. Те са такива, каквито са. Окей, опитваме се с метода да променим, да направим нещо с този метод, така че да се почувствам по-различно. Тая сутрин в 4 ходихме до тоалетна, след това не заспахме и си говорихме. Мен ме обхвана страх, че всичко може да е само за кратко. Помислих, мозъка ми доведе мисълта, че трябва да кажа на Хайнц, погрижи се за сестра, за дъщеря ми, моля те, погрижи се за детето ми. Почнаха да ми идват някакви такива мисли, които ми идват, за да покажат нещо. Значи с течение на годините поне разбрах, че това, което ми хрумва като идея, че това, което правя, че това, нещата, които се занимавам в момента, имат своето минало и миналото определя това, което в момента се случва до някъде. Не 100%. Но повечето от нещата, които усещам, повечето от нещата, които ми се случват, нещата, от които се страхувам, нещата, от които са посети семенцата в миналото и сега виждаме плодовете. Не ми е ясно защо трябва да загърбим миналото и да забравим миналото, след като около нас всичко, което виждаме, е минало. Тая къща е строена преди 70 години, дръвчетата, плодните навън са преди 40 години, сливите, които ще озреят, те първа ги гледам и им се радвам, добре, радвам им се, но те са минало. Всичко, което е около нас е вече минало. И ние трябва да се опитаме да останем в това настояще, в миналото настояще. Точно това е думата. Да останем в миналото настояще. Да останем в миналото настояще. Значи мозъка ми започва да произвежда мисли от сорта на какво ще се случи с мен, колко е кратък живота, какви са тия глупости, които стоят в вестника, какви са тия неща, които нямат значение. Единственото нещо, което има значение, са птиците, свърчението, което чувам отвън, гъските, които се събуждат и започват не се събуждат, прелитат, овцете, които почват да блеят навън. Това го чувам и мозъка ми от цялата тая, от всичкото това, което е всъщност моето минало, това е нещо, което ме е формирало като човек. Аз трябва да му обърна гръб, да го игнорирам, да си кажа, това минало не съществува. Никога през живота си не съм чувал овце, които да блеят.
При положение, че при положение, че първото нещо, което съм чула като звук, е било блеене на овце. И сега трябва да му обърна гръб, да кажа това минало не съществува, забравям всички емоции, забравям всичко това и присъствам в мига. И в този момент, в който присъствам в мига, присъствайки в мига, мозъка ми започва да оформя мисли от сорта на: кажи на Хайнц да се погрижи за детето ти, когато на тебе еди какво си. Когато до такава степен вегетативната нервна система и. При положение, че от 11 години или пък, честно казано, от 2 години упражнявам дишане. При положение, че от 11 години се грижа за себе си по начин, по който не мога да си представя, че някой друг го прави. В всичките тия 11 години всичкото това няма значение. Слушам блеенето на овце, слушам цвирченето на птиците. От всичкото това мозъка ми явно се надига някакво усещане за предишни обстоятелства. Може би в такива моменти на блеене на овце дядо се е карал на баба, баба е врякала, майка ми еди какво си, баща ми еди какво си. И всичкото това, което е минало, в целият този коктейл, цялата тая капчица, отсветява до такава степен сегашното ми настояще, че това блене на овце и птичите песни оформят мисълта ми, че този момент, който изживявам в момента, всичкото това прекрасно състояние на пълнота, на свобода, на благодарност. Обхващам някаква така лека спастика, защото ми е толкова хубаво, че ме хваща страх, че това хубаво ще изчезне. В такъв един момент мозъка ми започва да произвежда мисълта: внимавай, какво правиш, грижи се, продължавай. Всичкото това е само временно, може всеки момент да приключи. Започвам да се ядосвам, усещам мисълта ми тръгва в посока колко е несправедлив живота, как майка му, на баща му на Хайнц 99 години, аз съм на 45, още 54 години ми остават за живот, обаче на мен няма да ми се случат. Това ми го казва мозъка, моя приятел мозъка.